Здравейте, пиксели! Аз съм Аватар и днес ще ви покажа 10 неща, които не знаете за Майнкрафт. Първото нещо е, знаете ли, че има телевизор? Както виждате, не е действително да прилича много, но вижте какъв ефект има. Да, слаб ми е сигнала и мисля, че се досещате как се прави, но трябва да я покажа. Да. Трябва да си изберете висока картина. След това трябва да си изберете хоризонтална картина, която да се пресеква с тази картина, за да може да се получи исканият пас ефект. Ето виждате сега как се получава. След това трябва да изберем същата картина отдолу, къде не е най-съща и да. И ето виждате как се получава. Може да си украсявате както искате. Да. Снимай бе, кой стрелял са напил са. Много пиксели. Прекъснах малко, защото просто пуснах в телефона, защото исках да ми покажа скриншот. На компютърът не мога да направя, но е с хет Minecraft. Който знае как да сложи скин на Minecraft, нека да пише. Кой чава, надявам се. Така и този клип го обещах отдавна, нека да отдавна, но мишката им се прецака и Minecraft безпека. И двама много специален шега, вече е много мишка. Благодарение на Гоблин или Коги, както и на Брок Леснър или на Яница, както искате и наречите. Не ми припадат повече Гоблин и Брок Леснър. Нека се разходим малко, защото ми се... не знам що... Пуща скрин рекордера, се има някакъв бъг. Мамо. И да, трябва също да ви покажа това неща, които не знаете. Второто е Леш и Найтак. Имат си една седмица, но те то се ви бяга. Вие просто трябва да си направите една вратка, ако нямате субсидии. И си го сложите. Така. И да, вече няма да ви бяга последствия. Ами, ако искате да го кръстите, ви трябва и ангел, т.е. на колони. Слагате name tag тук и да, ето тук пишете името. Примерно, да, Урко. Бутони готово. Вече процентите ми се казва колко. Чупи нещо, тръпни нещо, глътни нещо, ритни нещо, за Iron Golem, същия който трябва да си направите Iron Golem и Snow Golem. Някои хора го знаят, но просто. Или в някои случаите железен човек и снежен човек. Така за целта ще видите. Така е за железния човек. Който е блокчето нагоре. Правите му птички. И ето го вашия железен човек. Колко красив. Да, не. След това ще ви трябва една тиква. И това се нарича Iron Golem. Може да се го сложите като пазител в вашата база. Примерно може да ви предпазва от мобове. Да. Да, то прави се. Как ще? Добре. Примерно нямате субсидии, нямате абсолютно нищо. Имате само сняг и трябва да снежни топки, по-добре инвестирайте в снежния човек. Но да, той по сумцето на този бях да е във вода, защото във водата също мина. Но все пак мисля, че за секунда успяхте да видите. Надявам се. Тук само видите на две блокчета нагоре и една тика. Бил буксал сентро, поздрави на майка ти.
нещо, както ще покажа и казва си Метикон. Знам, много хора го знаят, но има хора, които го не знаят и се надявам да им хареса поне на тях. Целта ви тя кон. Може да си го храните, той някак се задържа към вас, но в моят случай качвате се на него, докато не спре да ви създава. Да, и ще се качваме още един път. И се обжите за някакви сърчица. Божичко. Да, бъде нахален, бъде тежи нахални. 1 hour later. Добре, пъкнаха сърчица. След това ще пъкне ето това. Слагате му следва. Вече може да обрате и му е конската броня. И ето виждате, вече може да си упражнява към вашето конче. Кон. Така, след това пускате това. Не. Така, да, бе. Така и пишете. И ето както виждате, ако искате да ядете преобърнат кон, вече знаете как, просто кръстите с това името. Казах ви как да си го опитомете, вие може да си го опитомете и да си го ядете съответно. И нещо тръпни, нещо глътни, нещо ритни, нещо и в клубът диско долу майна, и в клубът диско долу. Вече знаете, че може дори да не знаете, вече знаете как да е. Ако не знаете, ядете прасе. Също ви трябва прасе. Едно прасе. И просто слагате седло. Много хора го знаят този. Ето, но проблемът при много хора, че то не може да го управлявате. Трябва да си вземете тази въдица с морков и ето вижте, като я следви, обръщате се натам, на където искате да зависи с мишката и ето ходи на където аз пускам. Ако искате просто да спрете, махнете и той спира. Нещо лапни, нещо дъвче, нещо блъс. Нека се позабавляваме. Трябва първо да издигнете блокче нагоре. И сега съответно просто слагате пилета, кокошки, както искате наричате. И така, колкото на вас ви кефне. 1 hour later. Махате блок просто и... Да, както виждате. Нещо лапни, нещо дъвче, нещо блъсни, нещо... Неща за левата, да спите в база. Ако не сте, ето вижте какво ще стане. Ще е по-ефикасно от динамит. Не се шегувам. Леглото в ада е бомба. Легло, мисля, че вече се сещате. Просто си правите огромно легло. Еми ето, огромното ви легло. Просто правите така. Ето тук сме. И съответно слагате я тук. Сега като заспивате, ето виждате. Става с всякакви видове глави, примерно като зомби. И да, може да си разгледате.
щал, кой спал и кой е бал. Срещате някой приятел и трябва да сте сервирал. Ще стигне в ада и вие докато се набягвате и ще ставате приятели си, разбира се, да победи. Той ще скочи, ще се удари и ще падне и там ще пише хвана се майка ти педал. Кабанче. Може да пишете каквото си искате. И както виждате, той няма може да изскочи. И си представете, че вие сте там горе и ще му сочите. Да. Ще трябва да попълните порталът с лилава вълна. След това правите така. След като направите това, трябва да копаете надолу, да го правите с лявата вълна, нали, така по желание. И тук пишете става каквото искате. Добре, да направите играта на сервирал. Какъв як портал? Дали да не вляза вътре? Къде ще ме кара? Да, но ми кара. Как си направите този як портал? След това издигате нагоре. Портала. Според мен е много висок, но вие, нали, може да се го направите по-различно и твърде тесни. И да се качите горе. И ето, може да си измислите други портали. Това е този. Много яко. Нещо лакни, нещо дъвче, нещо блъсти, нещо и в купът нищо до умайна. Кучетата са способни на телепортация. Уедете се сами. Ето. Как? What the fuck? Ще покажа как смеете на пешката на куче или вълк, както искате иначе. Ами, това е много яко, взимате си от тези бои. Може да ги намерите там, просто напишете боя и може да ги направите лилава. Светло-сила. Тъмно-сила. Розова. Зелена. Синя. Пурпурна. И оранжа. Искате да се върне червена, изберете си червена роза и ето и червена кешка. Сега последното ще ви покажа най-важното. Кучетата имат специални скрити умения. Повече в това видео, ето тук може да гледате предишното видео. Отдолу може да се абонирате. Чао, сега и ще си видим когато си видим. Ламборгини като страшно ти задмине в бурканите сланини, сме готови за люти зими. Румко играча ми за стаята подскача на тази песен, знаеш няма как се откача.